Здравейте на всички хора! Аз съм X-Ray и тази днес с вас играем в Survival Games Mine Mini Game. И нека да започнем, ако играта ни крашва. Здравейте! И аз съм от вас. Склачите главите. Искам и аз с вас. Отивам. Не знам, че са сложили две копчета. Сега ние как ще скочим? Сигурно скачаме две копчета. Я пробваме. Аха, скочих две копчета. Благодаря, всичко е за мене. Пак ви благодаря, пак всичко за мене. Маля, такъв късмет няма никой. Маля, ограбих всичко. Съжалявам, хора, ограбих средата. Не казвам на вас, не тия и тук нубове. Там само да се отворя, съм така ще килна от тук. Не дей. Не. Отвориш ли го взимам аз? Чакай, ще набия с меч. Идвай, яла. На много малко е. Трябва да умре. Yes, умря. Ей. Бъгнах. Победих! Да го просто свърши този рунд, бе. Минута и половина е клипа. Рунда за една минутка ли го бих аз? Или за 3 секунди? Че не знам. Но... Оле, как не се спи. Конекна се някакъв. Тебе те убиха, ама предишната игра. Ще спринтя. Пълно ми е. Ще го взема в тази страна. Това понякога ще го цъкам. Ще седна заедно с тия. Седни. Ще казваш не си. Седни, моля. Моля, седни. Накъде отиеш? Приятелю. Чакай ма. Какво пиши? Нещо като играта ще започне само ако сте трима. Или пък минимум трима трябва да сме на късо. Друг никой не е ли влиза, освен нас двамата, бе? Ади. Моля някой да дойде. Моля. Един дойде ли сървъра, това не стига. Ей! I will jump to the sky to feel it. Добре, още един сакуняк. Jumpy. You need to jump. Everybody fucking jump. Окей. Що би се парат някакви банани проклети? Он човека взе оръжие. Намаля човека ограби оръжията с храните. Идва да му убия. Гадост. Чакай. Джумп. Спринт. Спринти. Само да изкарам оръжието, че видиш човек. What do you want to say? Кой е по-про? Ще се опитат да ме кинат с ръка на острана. Кой ме бие, бе? Кой да не идва, аз съм про. Казвам, аз съм про. Никой да не идва. Ще стане лошо с него. Ще каже, става ми лошо и ще умре. Как, ако си спомням добре тук, и там би трябвало да има рядък чест, някой вика, убий ме, моля. И ти само намери начин да се убиш.
Мятай се от високо. Не яш нищо. Мисля, че някой е минал от тук. Защото не виждам съндъка, като казвах. Don't kill me, please. Kill me, please. Аз не разбрах се. Ето, сигурно видяхте съндъка, като съм скочил. Ето го. Моля лък. Защо се ми западат банани? Аз съм банана мен. Има там някакво момиче. Тям да го килма. Ама в място, къде си пълни живота е катост. Не, напълнила се живота и се е върнала. Най-добре си скачай пак там, иначе ще умреш. Много. Не мога да ти взема и живот, че тя докато е тук. Хора, про no scope skills. Излиза най-добре. Искам да излезнеш. Стига си плувала тук. Sit down, не знам с какво. Схванах цяката. Зад нея вървим точно. На колко живота е? Не трябва животче. Тя е нуп. Щом не излиза от тук. Аз го взех. Вземи го, вземи. Пише ми, мога ли да бъда твоят приятел? Чакай, ще напиша yes, ако се пише. Добре, станах ти. Идвай. Стана известна, ако знаеш. I found the stick. Кърти. С ръка ще убия човек, хора. Невъзможно ли е, дали ще е възможно? С ръка ще го убия. С ръка. Кърти. Адам ратам. Let's go. Отзаде ти ли му удреш, бе? Ау. Бягай. Те двамата станали такъв тимче. Не умирам. Фак. Най-добре с малко да бягам, така че става лошо. На 3 сърца съм. 3 бутчета по-точно. Шит. Бягай. Дано тук са падни лък. Моля. Yes. Лък. You have no one be chance. I'm the best now, the best. I am the best. Сега съм the best, никой няма стигне. Ако щете, идвайте, ама няма, хваните да знаете. Упс. Нуп, 1 умря. Нуп 2. Сега яла ти Вондър нещо си. Да Вондър. Хоп. Да Вондър. Яла ми само. Яла. Как играта успя да крашни, бе? Добре. Поне видяхте играта. Сигурен съм, че щях да победя. И в коментарите искам да напишете дали според вас щях да победя този човек. Защото той беше последния. И както казах, не забравяйте да харесате клипа, да споделите заедно с приятели си, да се абонирате, както да харесате клиповете на DNX3, вече и на FlogyBG и да ни се абонирате в каналите, както казвам. И толкова беше този клип. Чао!